Здравейте, приятели! Днес ще снимам видео. Аз съм Миро и оператора. Покажи се, бе! Покажи се! Бе! Да, и сега, ето там в нашата махала имаше кръв. И сега ние искаме да изследваме, да видим. Да. Хора, много е крипи. Значи от 9 само кръв до нашата махала. Тук казва, че някакво диво прасе беше. Да, видях, диво прасе беше. Може би да не е диво прасе. Може би да не е диво прасе. Може примерно, да, някои животно да убиха. Да, някакви такова да е. Воле, някой искаше просто... Някой просто искаше да убие прасе, просто защото, например, всеки ден слиза в техната махала. Сега И да... Брияна има кръв. Да. На цялата махала има. Да. Елата да ви покажа. Сега. Да. Ето тук. Ето тук. Да. Кажем, ето го. Да, е красиво. Не чуйте този звук и вижте хора докъде продължава. Да. Ето вижте. Има още кръв. Ето там некъде. Ехо, къде там бе? Да. Да ли водите? Да. Виж там. тук, брат. Да, гледайте. Гледайте какво става. Какво тук нещо влезе? Нещо много големо убиха. Толкова много кръв. И тук има. Да, то навсякъде А майката има. си ти дава ли телефона навсякъде? Елата сега да видим какво е това нещо. Ето, тук има кръв. Да, ето. Съм виждал. Да, ето. И тук. Елата сега да видим какво. Няма кръв. Да, тук няма. Чакайте в ръката. Брат, вижте червена. Не, червена бе. Къде? Червена е! Къде? Къде е? Виж там! Да, верно е там. Хора, червена е малко. Там. Не знам дали се вижда. Не знам дали при вас се вижда, ама не знаем. Нещо биха много сериозно. Нещо много голямо. Да. Елте да изследваме ли натам. Тук има кисел вода. Да. То на Тръгване. то е натам и на там нека. О, мага. Упаковка на iPhone 17 Pro Max. Верно. Къде? До чувал. Това не е. Това е калув. Това е калувка. Дай пак. Тук няма кръв. Да, тук не знам защо не. Там има, тук няма, там има и там има. И тук има. То... Имам идея. Айде да слизаме в реката. Не те. Аз ще слиза. Тора ще влиза в реката да види какво има. Но аз не му предпоръчвам да влиза, а той както си иска, нека да влезе. Къде ба? Къде? Няма кръв, ба. Да. Хора, неговата ръка не трепери. Покажи. Вижте малко как трепери. Мен ме е страх. Буквално. Да. Гледайте. Буквално много е страшно. Не знам какво стана тук, ама... Тук има. Това не се от овцела. Това не е от овце, бе. Покажи. Хора. 4.
То в нашата махала, хора. Вижте. Айде малко да... Ела, аз се махам тук. Не мога. Да. Ево, не циганите с това говорят. Айде хора, да тръгнем. Сега ще тръгнем Очаквайте след няколко минутки. часа или минути ново видео Много видео, да. за разследване на кръци или за наблюдаване спокойни как убиват на приятелите Миро. Погледнете малко какво става тук. Деле. Погледнете. И там няма. Тук има. Гледайте колко кръв има. Там няма кръв. Как така? Тук има кръв, а там няма кръв. Хора, след малко ще спираме Да. и пак ще се включим след 3. След една секунда. 1, 2, 3. Давай. И здравейте, приятели, това е втора част. И сега направихме първа част, ама сега не знам какво да сме. Буквално. И сега мислим с него. Хора, нека да ми пише ли в коментарите как се прави гейминг видео. Аз мога да направя. Знаеш ли как? Как? Просто ето го телефона. Нали? Да. Чай малко. Чай да видя дали имаше. Имаш. Колко? Имаш екранен рекорд. И значи може да качваш и да ти се чуе гласа и едновременно да се вижда екрана. А как се прави? Хора, чао! Абонирайте се за канала Ниц Миро, очаквайте още Да. видеа. Чао! И хора, и сега той ще ми каже как се прави гейминг видео. И ще очаквате И да, и ще очаквате в стила да, Брейнрот. с стил Брейнрот, после ще има админ, Аз ми Лъки Блок. не, ще пуснат, Евент. да, ивент и там ще ви... Сега е 12:04, може да го пусна. Да. Не, Хора, чао! 12:04 в 11 вечерта могат да го пуснат или в 12 вечерта. Добре. И чао! Чао! Like and subscribe. Goodbye. Goodbye.